на своите съперници, какво е приготвила съдбата и какво ще могат да вземат за себе си от днешния дуел помежду си тимовете на Крумовград и Левски, разбираме в следващия. Имайки предвид не само доста солидната ефективност на Колев, след застрашителен и в крайна сметка преодоляна два пъти вратария на Пирин Максим Ковалов, а тук Крумовград излиза напред в резултата в 21-та минута. Изстрел отправен към вратата на Пламен Андреев, в крайна сметка се оказа изненадващ за стража на Левски. И гледаме отново към тази ситуация, начина по който Жереми Петрис бе надигран в опит да спечели единоборството. Изстрела от дистанция, на пръв поглед с по-неудобния. Можем ли обаче да наречем такъв левия крак на Димитър Тонев, съдейки по това изпълнение на полузащитника на Крумовград? Разбира се, с помощта и на рикошет. И на страничния във вратата на Пламен Андреев и към момента изпращащо пълния комплект от точки в актива на домакините Рикардиньо. Левски с възможност да реагира. Агов уточен изстрел. Агови удар е изпълнен. Възможност за Левски, резултата е изравнен. А минутата е 26-та. При втория си Агов удар от началото на двубоя хората на Николай Костов скоро постижат, което се нуждаеше на първо време в създалата си ситуация. А именно достатъчно бърз и скоростен отговор, чрез който сините да се завърнат обратно на пътя на точките. Направиха го след много доброто изпълнение на Агов удар от Джават Ел Джемили. Калено кратък период между двата гола, който вероятно не е позволил на новаците да поемат още по-голяма глътка самочувствие и увереност. Алески може да осъществи обрата и го прави чрез точно изпълнение на Рикардиньо, който в 32-та минута или точно 11, след като домакините излязоха напред в резултата. Уелтън с подаване към Вендерсон Цунами. Доброто движение на Рикардиньо, който в подобни ситуации, редно е да споделим, безспорно е сред нападателите в родния футболен елит, които се ориентират най-добре и използват най-умело и успешно. Филипа Ктопка около границата на наказателното поле, където не покрите Уелтън. Директен изстрел, четвърти подход, до който Велев. Пас на фланга към Даниел Миланович. Добре взаимодействаха двамата крайни футболисти в тима на Крумовград. Бранителя Вячеслав Велев и разположения пред него полузащитник Даниел Миланович. Един от малкото случаи, в които двамата взаимодействаха в половината и то доста дълбоко в тази на Левски. Митков. Грешно бе подаването на Асен Митков. Добре успя да се възползва от празното пространство. Даниел Миланович, пас към Серкан Юсин, който стреля. Пламен Андреев с важна намеса. Видимо недовици, няма как да бъде друго яче, имайки предвид доста лекия и лесния начин, по който Даниел Миланович премина покрай двама футболисти в жълти екипи, за да отправи подаване към се. Преса от страна на Левски. Роналдо отне топката. Отсъдено е обаче нарушение, струва ми се. Уелтън. Силата на Уелтън е в подобни ситуации. Демонстрира и тук бразилеца. Пада в наказателно. Но поне към момента Левски в комфортна позиция с аванс в резултата. Все още обаче доста крехък. От само едно попадение. Нарушение на Жереми Петрис срещу Димитър Тонев. Голмайстора за домакините потърпежа в тази ситуация. Домакините, които към момента с аванс от 12 точки след 4 победи и 4 загуби спрямо новаците от миналия сезон. Хебър през сезон 2016-2017 година стартира с повече точки, а точно 17 са те след първите си 8 двубоя, иначе с абсолютно в крайна сметка. О, ужасяващо бе падането на Димитър Тонев. Със сигурност обаче една от важните частици в пъзела на Николай Костов. Възможно сега за Крумовград Александър Колев. Изстрел на Александър Колев, 2-2.
15 минути преди края на този двубой тима на Крумовград. В край на Крумовград демонстрира нужния респект. А Левски демонстрира доста голяма слабост. Струва ми се в тази ситуация, имайки предвид цялото време, което имаше Александър Колев да поеме топката с гръб към вратата, да се обърне. И всичко това в момент, в който не остана впечатление, че Жереми Петрис... Цунами. Здрав сблъсък в половината на Крумовград. Остави играта да продължи Георги Давидов само за миг, защото Уелтън бе фаулиран. Много здрав сблъсък там между Асен Чандъров и футболист на Крумовград. Калян Пехливанов бе играчът, който влезе доста остро в единоборството. В последствие обаче точно той пък бе потърпевш в ситуацията. Понасяйки тежък удар. Струва ми се в областта на главата. Очевидно е тежка ситуацията с централния защитник на домакините Калян Пехливанов, който не само че ще се нуждае от носилка, за да напусне пределите на терена, и ще бъде заменен от Реан Сенхаджи. Един от младите, обещаващи футболисти в тима на Крумовград е Калян Пехливанов. Напоследък все по-сериозно ползващ се с доверието на Неманя Милянович, 19-годишния защитник. Кристиан Димитров, изстрел от дистанция. Топка, която срещна тялото на играч в син екип. Както вероятно ще бъде от тук насетне в следващите дни. А на само 5, всичко това в случай, че столичани бяха преодоляли днешните си домакини. Нещо, което обаче няма как да бъде факт, защото в този момент Георги Давидов дава последен съдийски сигнал на двубоя, с който и ние, уважаеми зрители, спускаме завесата на деветия кръг в FBET Лига. Равенство 2 на 2 под тепетата. След като на Деляната Удогорец и ЦСКА 1948 у дома тима на Крумовград не загуби и от Левски –